Здравейте, тигри! Аз съм Кумбата, вече както знаете. Вие сте с канала на Вързано. Тук се занимаваме с футболни прогнози предимно за момента. И затова ще помоля тези, които нямат 18, да напуснат видеото. Благодаря за което. Сега, направо мисля да почваме с прогнозите за днес и това какво се случи вчера. Много интересни неща. Но преди да продължим с това, да видим коментарите, които напоследък стават доста и доста, за което съм изключително щастлив и доволен. Радвам се, че ви хареса това, което правя. Старая се и на вас да ви хареса съдържанието и ако има и някой път да лапнаме някой лев, как се вика. Така, и да видим какво се случва долу в коментарите. Влади К461. С интерес те следя и отново супер адекватни прогнози. Днес Нюкасъл ги преписах от тебе. От години залагам и просто като съвет играй колонки с максимум 3 мача. С малко повече пари. Най-добре е 2. Това е другото, е загуба на пари. Поздрави, успех. Благодаря ти, Влади. И аз така игра някой път, ама ми малеят, но пък е хубаво да се пробва. Даже мисля днес още да го опитам. Благодаря за съвета. Венци ме е посъветвал същото. Направи повече, прави колонки от 2 мача, максимум им слагай горе-долу, колкото слагаш на синглите. Иначе за видеята Ева, които ги правиш. Старая се, както казах, ще го пробваме това днеска с 2 мача, да видим какво ще стане. Има някакви хубави мачове, като за понеделник в тази суша. Дидо, благодаря за обясненията на предния ми коментар. Сега ми е ясно как да играя хендикапи. Качваш интересно съдържание и аз те гледам редовно. Успех, продължай се така. Благодаря ти, Дидо. Желая и на тебе успех с хендикапите. Само внимай кои отбори избираш, че те са едни мръсници. Адриан Ченгалов. 5-1-65 комбак. Изнесе време да чупим кръг. Адрианка, верно, трябваше да го чупим, ама той май чупи нас. Нищо. Имаше някои добри попадения. Делян Добрев, браво. Ева машина, ако си фанал нещо, много се радвам за тебе. Екстра. Дано да си ги убил с черния жезъл, както се вика. Бат Серго, вашата е лесна. Аз играх Тото 1, 12 срещи, там трябва да познаеш 12 или 11 срещи. Днес излязох резултатите, няма никой спечелил. Аз имам колонка с 10 познати. В последния момент смених твърда двойка на Майнц с двойка на Вердер, която не стана. Отървах малко над 9 бона при заложени 135 лева. Кумбът каза ми за Вердер, но не го послушах. Бат Серго, сега какво ти кажа, човек? Случва се тия работи, казах ти, че според мен то най-кривия матч беше за събота ли беха тия мачове. Беше Вердер и Лайпциг и предпочитам да играя срещу по-слаби отбори на Майнц, горе-долу. Разликата в коефициентите беше супер минимална. Нищо, няма да се ядосваш, белика Хариса, ще ги разбиш другия път 100%. Май Лантерн. Чакам те като топъл хляб. Дай, брат ми, айде успех и днес. Успехи на тебе, дано нещо да си ударил. Силно се надявам. BG Steak. За ПСЖ беше прав в поредните клипове, че ще се издънят. Още тогава ги играх и с много доволно печалва. В Италия чувството, че определени мачове са предварително режисирани и конкретно хиксовете за Лацио, Ювентус и Наполи Дженуа. Както и Милан да обърне Болония, когато коефициента беше 12 за Милан след гола на Болония. За Ман Сити признавам, че преписах от теб. Не съжалявам, че загубих. Имам чувство, че проекта Ман Сити, Ливърпул и Арсенал приключват този сезон и започват спадове. Аз играя главно хокей, футбол, Аржентина, Бразилия, Чили. И за съжаление всички мачове през нощта, но са доходоносни. Продължавай да бъдеш все така естествен. Давай прогнози и само те моля не минай на машинки. Успехи за финала на Шампионската лига. Сложил съм вече на Интер, а на Лига Европа за Манчестър Юнайтед. Очаквам да чуя твоята прогноза, жив и здрав. BG Steak, благодаря ти за изчерпателния коментар. Относно Италия, абсолютно съм съгласен с тебе. Това, че нещата се случват така просто. Не го вярвам, никога не съм го вярвал. Ти като погледнеш таблицата и какво трябва да се случи, обикновено първият път си викаш, аз хиксова на игра, ама виждате какво се случва. И аз вчера имах някакво усещане за Наполи, че ще се акът. И така и стана. Просто според мен правят интересно от първенството, за да бъде гледано до край. Така си мисля. Както и Милан, как изведнъж нямах никакъв шанс да влезат в евротурнирите, са на някакви минимални точки от класиране. Така че, доколкото за Ман Сити вече ги коментирах, тия семкари въобще не знам дали ще ги игра скоро. Само ако много си заслужава и ги вие, че ще ми оправдават доверието в някои от следващите двубой тогава. Ливърпул и Арсенал приключват. Ще ги видим. То по принцип, ако тия трите отбора приключат в Англия, кой ще гледаме там? Не знам. Манчестър Юнайтед, Челси, Астън Вила сигурно. Не знам. Нотингъм и те вчера
Аз ще ги пратех. Хоки, брат, аз не играя, не ги разбирам, признавам си. Причината, по която не играя Аржентина, Бразилия и Чили, че наистина са много късно. Аз също не мога да ги следя по това време на деня, на нощта по-скоро. За машинките за сега няма да играя. Не са ми приоритет въобще, даже не ги мисля. Моите прогнози за Шампионска лига и Лига Европа ще ги дам малко по-натам, защото сега съм още на друга вълна. Има време, тия мачове са към края на месеца. Ще си дам прогнозите със сигурност. Пък ще видим какво ще се случи. Тони Герганов, хайде успех, Нюкасъл води с 1 на почивката, Челси с червен картон, би трябвало да вкарат още 1-2 гола. Така и стана, 1 гол вкарах. Аз фанах едни поляци над 2,5, сега чакам твоя матч с Нордселанд и Брюмби. Това матч си излезна, букитата дават не повече от 1,50 и за съжаление се очакваше да има много гола на този матч и букитата бързо се усетиха, но пък си излезна, нещо очаквано. Късмет за днес, мисля, че Юнайтед и Тоттънъм няма да загубят. Горе-долу си ги оцелил като мене. Фейнорд, ПСВ гол първо по време, там мисля, че и това не излезна, но после ПСВ обърнаха, не знам, всъщност ще излъжа. Не съм го гледал, видях само финалния резултат. Копенхаген си ти излезна отма. Просто такива Юнайтед и Тоттънъм в края на сезона, които не се борят за нищо, са... Не, че другите се бореха, но просто са извън всякаква форма тия тигри. Нюкасъл трябваше с ранно изплащане да го играеш. Това е Стефчо, който следи за грешките. Стефан Петров. Благодаря ти, Стефчо. Отново намери косура. Форец, според мен, трябва само единица, а не и плюс 2 гола в матча. Защото се натрупва излишен риск. Точно така. Аз тук риска знаех, че ще е голям, но бех сигурен, че има голове. Ако искаш по-висок коефициент от единица, можеш да го направиш 1 хикс и над 2 гола и половина на 86. Стефчо го беше написал този коментар преди да сложа колонката, ще да е много по-добре. Иначе другите залози са окей. Видяхме ги, да. Излезнаха. Адриан, Бетбилдъра си излезна още първо по време. Брутален матч беше това. После ще го коментирам и аз. МъВ, СС или CC, това по-скоро 10. Кой е този сайт, колкото използваш? Отговорил съм ти на коментара, брат. Токсик, Тони и много ме кефиш, ако имаш време, някой път направи лайв реакция на някой сингъл. Ще направя със сигурност, мисля да е скоро време това, но просто работата ми е такава, че работа на график не е от понеделник до петък, как ми се падне. А повечето случаи събота съм на работа, така че ще се опитам, ще гледам да направя един лайв със сигурност. Христо Чилингиров, отдавна не съм го виждал да пише коментар, но веднага е отговорил тук за хендикапа, 1-2 гола или така нататък, предина за даден отбор, който си избрал. Кратко, точно, ясно е, брат. Тигър 6-3-5, също може да се пробва Ливърпул Арсенал, 2 гола за Арсенал. Дано си ги играл, брато, коефициентът предполагам, че е бил над 2. Излезна си, 2-2 свърши двубоя. Изключително интересен матч. Хареса ми. Успях да гледам отчасти, тъй като бях на работа. Според мен трябваше да пробваш Интер и Наполи. Би трябвало да се вземат мачовете. И аз така таралеза си мислех. Не ги играх, за което съжалявам. После ще обобща и защо. В смисъл аз го казах горе-долу, но имах съмнения за Наполи, затова никъде не съм ги играл по никакъв начин. Исках да ги играя на голове, не ги играх. И те си излезнаха, но както и да е. А за Интер не играх само единствено, защото видях, че Мартинес няма да играе. По принцип другите са ми малко некадърни там покрай него. И заради това, но като цяло двойката си беше бетон. Брато, как виждаш Тотнъм и Палас? Отговорил съм ти, брато. Алекс В. Мислех, че го казах ти двойка тогава, за което ме яд, че не го направих както трябва тогава самия фиш. Жалко за което. Дано да си оцелил нещо, брат. Казах, че ще излезе двойка, но има голяма вероятност да свърши и хикс. Не знаех до каква степен Нюкасъл, до каква степен Палас ще бъдат в форма. Барса твърде даница, вива Барса. Симо, тия ги отвяха направо. Жал ми стана по много време. Куката. Кумба, набих се много пари, дай ми съвет. Кука, когато много задълбаеш, брато, всеки има такъв момент. Просто трябва да си починеш няколко дена, задължително, малко така да се отресеш от загубите, да не се ядосва и да се ядосваш файда него, в принцип. Загубил си ги, майната му, пари си изкарат. Така, благодаря ви, пичове, за супер коментарите, много се радвам. Развиваме се с правилна посока, надявам се, скоро ще ги трестваме много сериозно. Поне така си мисля, да не дърпаме много дял за опашка. Сега, да си дам и аз мнението само на бързичко за предните двубои, пък после ще продължим с днешните залози. Нюкасъл Челси, не успях да гледам двубоя, за съжаление, просто видях, че Нюкасъл поведе във втората минута с гол на Тонали. След това червен картон за Марио Метушев и матчът свърши 2-0, нищо неочаквано за мене. Просто казах, че
като гости тази година Челси не са нещо кой знае какво. И точно така и стана. Генк Брюж, абсолютно сходен начин на развитие, като с Челси. Гол за Брюж, червен картон за Генк, втори гол, второ полувреме и нещата приключиха позитивно за мене. И последния, къде ме би някой да играе аз дерби в Виена. Виена, бате. Дерби на Виена. Подведох се само единствено по това, че имаше супер много отсъстващи за Рапид и голмайстор беше наказан заради картони. Момчетата отново не победиха. Изключителни олигофрени. Тук нататъка Австрия, освен Волсбергер, няма да играят друг. Изключителни накадърници. И да преминем към колонката. Сега, за колонката имам така една история, тук наскоро ми се случи, мога да разкажа. Малко е мръсна, но какво се случи? Айде ще ви разкажа. Докато си бях на работа, изведнъж нещо ме пререза, много стабилно и взех да се пота. Направо настръхвам такъв пота, си викам край. Семерингата ще изтърве всеки момент. Търча до туалетната по най-бързия начин. Ни чувам, ни виждам. Е така, право напреде, около мене не съществува нищо, само и да стигна по-бързо. Отивам, отварям, вътре бате, филм от Хичкок, меко казано. Ама аз съм назор, викам край, слагай там някакви хартии по туалетната, по седалката. Свърших какво свърших, отпуснах се така, доста добре се почувствах. Пуснах си водата и излезнах, защото смърдеше вътре отврат. Аз направо не мога да повярвам как има такива хора. Но най-интересно, знаете ли какво е? Нали, случка, че жената, която поддържа хигиената на туалетната, влезна да чисти след мене точно тогава. Съответно, нали знаете от тук нататък тази жена вече какво си мисли за мене и като ме види всеки път, аз направо гледам на другата страна. С две думи да обобща за колонката. Значи, когато знаеш, че ще играеш на страни мачове, ще трябва няма как да не се усмърдиш. Това е положението. Яд ме е, че ги гледах цял ден и си запал си бех сигурен на 99%. Имах няколко изпитани бойци от Норвегия, от Дания. Излезнаха си всичките, които не исках да играх и се забих на някакви олигофрени. Сам съм си виновен. Нордзеланд Брюмби си излезна супер. Барселона, Реал Мадрид го гледахме перфектен двубой. Че замръзнаваме. Отдавна бях гледал такъв двубой, колонката си излезна, т.е. бетбилдъра, който показах тогава си излезна, беше 6,30 или беше 7 или беше нещо от сорта, ще ви излъжа, сега не мога да сета, че толкова много коефициенти са ми в главата, че няма накъде. И просто Барса личи, че си над една-две класи над. Една класа над Реал Мадрид, айде да не са две. Просто те имаха и проблеми за защита, а като имаше проблеми за защита срещу Барса, казах го, че в края на минуто видео казах двойка на Реал. То си излезна също на ранно изплащане, така че който го играл двойка, пак е лапнал. Общо взето, този матч е като Робин Худ, даде на всички по нещо. Тук според мен няма какво да не си фанал. 2-0, обращалка, корнери, голове, каквото и да си играл, трябва да излезе, но няма как. Леверкузен Дортмунд същата работа. Матчът беше изключително така, скучен първите 20 минути и след това като се запукаха, очаквах наистина победа на Дортмунд. Това ги изкачи, мисля, че под Фрайбург с една точка. Ще ги дебнем последния кръг, ще бъде супер интересен. Сега събота неделя ще бъдат последните, някъде ще са последни, някъде предпоследни двубой. Нямам търпение. И Нотингам Лестър. Тия Нотингам толкова пъти ги съм дороях. Знаех, че има голове. Да устрашаваме да ги играя на голове и поне заешкото сърце искаше да лапнем колонката на Найси. 2-2, последната минута изравняване. Като цяло имах някакво усещане, че може и да излезе, тъй като и Уест Хем водеха 2-0 и Нотингам водеха 2-1 почти до последно. Викам се тук на един гол ще влезе на Манчестър и Уест Хем, но просто Лестър много ме изненадаха. Не играят за нищо, момчетата просто е така да ти развалят кефа, да ти е тъпо. Какво да се прави? Сега продължаваме към днешните прогнози. Ще започнем с сингълчетата и няма да ви бавя, защото след малко ще започнат първият сингъл, който за днес съм си харесал. Идва от така наречената Италия. Тук като гледам коефициентите нещо много мърдат нагоре, надолу, сега ще видим какво се случва. Венеция, Фиорентина. Я да гледаме тия тигри, какво се случва. Значи Венеция 26 точки, мач по-малко, пред тях са Емполи с 28 и Лече с 28.
Значи тук битката ще бъде до последно. Какво има при Фиорентина? Тук при евентуална победа на Фиорентина ще станат с 62 точки и ще минат даже пред Болоня. Не знам защо е така дебела ставка. Всъщност знам, сега ще ви кажа защо се играеше по средата на сезона. Тук е ставка около 1,90 максимум 2 за Фиорентина. Максимум 2. Ако не дойде новия папа на стадиона на Венеция, аз не виждам ти как ще бият. Сега някой трябва да изпадне, каза го и за Германия преди предишното видео. Не мога всички да се класирате. Венеция според мен е един такъв от потенциалните изпадащи. Имат още един матч, като приемат, мисля, че Ювентус. И след това играят с Калери. Пак домакини, нещо такова беше. Ще ви изложим, но знам, че са Ювентус и Калери следващия. Докато Фиорентина играят с Болония, тук ще е следващия кръг или последващия, ще ви изложа. Ще е кървав двубой. За мен, като и да са некадърни тия Фиорентина, 2,45 на Фиорентина няма как да не се про, според мен. Имат доста проблеми в състава си Фиорентина, но видях, че мой скин е inactive. Не знам какво означава това, дали ще играе, нямам никаква идея. Както и да е, ще го видим това след малко. Ще ги забия с една 50-ка. Коефициентът не е лош. Играя ги единствено и само така, защото като гледам не са от най-вкарващите. Но ако не искате да го играете така, може да го пробвате и 5,5, ако не се лъжа корнера. Сега ще ги погледаме, даже няма какво да говорим тук на Изус. Така, корнерите за отбор. Над 4,5, 1,95 също абсолютно не е лош коефициент. Мисля, че не е нещо фрапиращо, за да се случи. Но аз съм решил просто Фиорентина да ги играят двойка. По-ми харесват от Венеция някакси. Продължаваме с следващия двубой. Аталанта и Рома. Докато правих тук преглежданията на мачовете, ето коефициент мърдаше много сериозно. Допреди една минута беше 1,85, сега пак 1,83. Сутринта беше 1,85, пак 1,83. Като цяло, какво ми е виждането тук? Аделома Лукман е под въпрос. За Рома няма толкова отсъстващи, освен Дибала, ако не се лъжа. Но ситуацията е следната. Ако Рома по някакъв начин си вземат матча, влизат в топ 4, което е направо удивително за тях. В сравнение с това как започна сезона. Брутална серия, но пък Аталанта са много костали в орех. Да погледнем матчата между тях. В момента гледам само единствено, когато Аталанта са домакини. 2 на 1, 3 на 1, 1 на 4, 4 на 1, 2 на 1. Значи, когато Аталанта са домакини, 5 от 5 излизат над 2 гола и половина. Дали тази серия ще продължи, нямам никаква идея, но според това, което виждам, мисля да ги забия. Как съм играл тук? Имаме двата отбора да отбележат и над 2 гола и половина. Така, ставката е 2,08. 2,08 въобще не е зле. Биеме ги тях с една 50-ка и продължаваме с едни опасни голове тук от старата Норвегия. Там започва купата за Норвегия и тия тигри тук, Бодю Глимт, предполагам, че вече ги знае повечето от вас, да не кажа, че всички ги знаят, след като направих така еуфория в евротурнирите. Играят с Алесунд. Тия тигри миналия сезон бяха в първата дивизия, сега изпаднаха, но като гледам вкарат, докато Бодю Глимт за 4 имат 9 и 2 допуснати. Те първа според мен ще. Тук даже има един двубой пак за купа на Норвегия, където тия май се изплашили и не са излезнали. Гледам, че това означава, че не са се явили на двубоя или са отказали да излезнат едно от двете. Мисля, че тук трябва да излезне с доста гола този двубой. Доста. Ме интересува да мине над 2,5, пък ако иска и 12 на 1 да свърши. Твърде е рано за да ги играят тия, да се класира някой. Това е май първи двубой от купата. Не вярвам на старта да Бодю да се изтаковат, да се окакат на чистото, как се вика. Затова го маркирам над 2 гола и половина и Бодю Глимт. Секунда само, че нещо не е така. Над 2 гола и половина и Бодю да победи. Мисля, че тия тигри няма да е проблем за вкарването на головете. 1,93 ми толкова. Не искам да поемам по-голям риск, за да го играя за повече голове. Или пък гол, че тия Алесунд може да не вкарат, но ще видим какво ще се случи. Така, след това съм си харесал
То така наречения матч за милионите. Тук, докато правя видеото, още в момента на живо, го виждам, че головете за този двубой много варират. И то все надолу. Тоест някой буха яко сериозно тук да има много голове. Според мен също ще има много голове. Шефилд не е като да не са играли в Премиер лигата. Като и гледам с 90 точки не успяха да вземат директна промоция, значи има за какво да... Значи са стабилка. Бристол Сити са си посредствен отбор, който ще си играе още дълго време в Чемпионшип, според мен. Поне така си мисля. Не вярвам днеска да се случи нещо по-различно. Затова ще го играя последния начин. Над 2 гола и половина в двубоя. 2.05. Пробвам го с 50-ка и ще ви кажа защо. Значи тук за да се случи нещо, за Бристол си ти говоря, трябва да вкарат минимум 3 гола. Това означава, че Шефилд не трябва да играят въобще. А това няма как да стане. Според мен тия, че се открият и точката в бокса, Шефилд ще ги нокаутират. Поне така ми си мисля, ама дали ще стане, ще разбереме до вечера. И сега ще послушам от коментарите вашия съвет. Ще играя Шефилд да вкара 2 гола. Само Шефилд да вкара 2 гола. Поне това ми изисква. Преди 2 минути това беше 2. Сега 1.90. Значи се натиска много сериозно. И поне днеска не предлагат нещо, кой знае какво като мачове. Ще се насочи към Аталанта да е само над 2 гола и половина с Рома. Просто според мен Рома вече трябва да направят някой резултатен двубой. 2 мача, 3.50. Забия се една стовка, ама не искам да играя толкова дебело. За 175. И няма как да си пропусна колонката, докато няма фана тази пуста колонка. Така, я ви как го бях накъдрил тогава, че след последния начин. Значи, отново ще почнем с Аталанта Рома. Само, че на корнери. Тъй като се очаква Рома да натискат повече според мене, както и коефициентите показват, че Хикс2 доста пада, но пък по статистиката Аталанта всеки път ги бият, абсолютно непредсказуем двубой. 4 корнера за Рома ми се вижда абсолютно адекватно. Не е нещо фрапиращо, мисля, че си ги направят момчетата без никакъв проблем. Алес Сунд на сингъл го играх двойка и над 2.5. Сега ще го играя само над 2.5, тъй като 1.60 ставката. Тъй като няма смисъл да го повтарям. Тук и 2 на 1 за Алес Сунд, ако нещо се случи, пак настройва. Следващият двубой идва от Кипър, Сайпърс. Признавам си, тия много рядко съм ги играл, но за днес само това е положението. Ето съм си харесал. Арис Лимасол и Омония Никозия. Така, какво ми направи впечатление тук? Еги тия тигри. 60-26 за Арис Лимасол, Омония 64-36. Тоест, двата отбора супер много бележат. Погледнете Арис като домакин. В 2 мача не са отбелязали от 17. Гол говоря. Докато при Омония даже са вкарали по 3, по 4, по 5, по 6 гола вкарват. Между тях резултатите, така като ги гледам, не са много резултати, но мисля, че тук ще трябва да излезе без много да се церемонат, както се вика. 1.70 ставката. Колко събрахме тук? 4.98. Шефилд и Бристол ще бъде отново последния матч. Тоест днеска май ще го налапам как си трябва навсекъде. Ако фанаме, ще фанаме навсекъде, ако не, ще го изгориме навсекъде. По принцип това никога не го правя, но свързани ръце съм за днеска. Тук си държа на головете. Аз не знам защо. Все си мисля, че Шефилд ще ги хакнат много сериозно. И ще си държа на 2 гола за Шефилд. Колонката стана 9.52. Ще ги забия с една 50 за Пестин. 4 мача са. Не са нещо кой знае колко трудни, но пък може да излезе. Добре, супер се получи. Пак колко ще е супер, ще видим накрая. Ето е колонката. 4 корнера за Рома. Алес Сунд над 2.5 с Бодиглимт, матч за купа. Арис Омония над 2.5, Шефилд да вкара 2 гола. Изключително държа на Шефилд днеска, не знам защо. Тук двойния, който ми се изглежда така най-сериозен. 2 гола отново за Шефилд и Аталанта над 2.5.
Тук само над 2,5 на Шефилд, пълна простотия. Дано тия да не свършат 0-0, че ще си изям главата. Сингъл, Бодю Глимт над 2,5 и Бодю да победат. Аталанта Рома, двата отбора да отбележат гол и над 2,5 сингъл и двойка на Фиорентина. Тук е много надежди в този двубой. Желая ви успех, дано следващия път да вземем още повече парички. Само да отбележа, че все още съм 0-0, господин Сергей Димов. Днеска е 12, така че има време до края на месеца. Благодаря ви и успех!